Ало, хотел Азалия ли е? Да, тук е хотел Азалия в курорта Албена. Имате ли свободни стаи за периода 12-20 юли? Имаме единични, двойни стаи и апартаменти. Вие колко души сте? 2 възрастни и 1 дете. Детето е на 6 години. Стая ли предпочитате или апартамент? Имаме свободни 3 апартамента. Единият е двустаен, 2 спални и малък тъмен коридор между тях, от който се влиза в сервизните помещения. Другите са по-луксозни и имат и голям хол. Колко струва една нощувка в апартамент? В първия нощувката е 120 лева, като в цената е включена закуска. В другите 2 нощувката е 200 лева. Можете да ползвате и пълен пансион с обяд и вечеря. Тогава цената се вдига с още 30 лева на възрастен и 15 лева на дете. Имаме и вариант с полупансион, включва вечеря без обяд. Тогава цената е 15 лева допълнително за възрастен и 8 лева за дете. Освен това ползвате плажни принадлежности, чадър, шезлонги, кърпи. За плажните принадлежности отделно ли се плаща или цената е включена в нощувката? С пристигането си получавате специална гривна, която е предназначена за гостите на хотела. Тя ви осигурява безплатно ползване не само на плажните принадлежности, но също така и безплатни разхладителни напитки на плажа. С какъв изглед е първият апартамент? Всички стаи в нашия хотел са с източно изложение и през прозорците се вижда морето. Извинете, но искам да попитам още. Има ли климатик в стаите? Разбира се. Хотелът е 4-звезден. Имаме климатик във всяка стая. Баня с вана, сешоар, телевизор, хладилник и мини-бар. Моля ви, резервирайте ми първия апартамент, но коя сметка трябва да преведа предплатата? Сметката ще намерите на сайта на хотела. Най-добре е да направите резервацията чрез него, като едновременно с това внесете и първоначалната сума, която включва сумата за 3 нощувки. Имам още един въпрос. Един приятел би искал също да почива с нас. Той може да пристигне на 10 юли. Имате ли свободни единични стаи за периода 10-25 юли? За съжаление за този период всички единични стаи са заети, но можем да го настаним в двойна стая на цената на единична, 50 лева за нощувка, ако направи заявката веднага. Имаме и едно свободно студио с цена 60 лева за нощувка. Благодаря и приятен ден. Приятен ден и на вас и ще се радваме да бъдете наши гости заедно с семейството си.